Давам ви 5 причини да изберете моторното скандинавско легло на Platex. Леглото на Platex не е просто легло. В него ще спите като в облак. Леглото на Platex е истински стил на мебел. Малките детайли значително ще подобрят качеството ви на живот. И по същество. Първо, леглото на Platex издига комфорта на друго ниво. Буквално. То разполага с чупеща се подматрачна рамка, която ви позволява да повдигнете главата на до 57 градуса, а краката на до 46 градуса. Това става с помощта на малко дистанционно, с което можете да изберете дали да повдигнете само главата, само краката или и главата и краката едновременно. А ако леглото ви е двойно, т.е. с размери над 160 на 200 см, то механизмите са два и имате две отделни дистанционни. Това означава, че можете да повдигате само лявата или само дясната половина. Тоест, леглото на Platex не е просто легло. То е супер удобна мебел, на която не само спите, но и релаксирате, гледате телевизия, четете книга или дори работите. А да не говорим колко полезно за краката и вените е в края на деня да ги повдигнете за кратко. Моторът, който контролира механизма на леглото, е немски и е напълно безшумен, което означава, че няма да се събудите дори да се наложи някой друг да ви върне в легнало положение. И като говорим за сън, ето ви и втората причина да изберете легло от Platex. В него ще спите като в облак. Леглото разполага с матрак, но и с топ матрак, което ви гарантира комфорт и истински спокоен сън в унисон с скандинавските стандарти. Основният матрак има ядро от 18 см високоеластична полиуретанова пяна. Той се предлага в 3 степени на твърдост според личните ви предпочитания – мек, балансиран или твърд. Топ матракът не е задължителен, но без него няма как да се насладите на истинския скандинавски комфорт. Топ матракът се предлага с 3 различни ядра – от полиуретанова пяна, мемори пяна и латекс. Кълъфът му може да е стандартен или с вариант зима-лято. А ако искате да вземете двойно легло, не се притеснявайте, няма да бъдете разделени, защото топ матракът има прорези отдолу и отгоре, за да могат механизмите да се движат спокойно и самостоятелно. И да успокоя всички, които държат на безупречната чистота. Кълъфите и на матрака, и на топ матрака са снабдени с цип, с който лесно и бързо се свалят и се перат в пералнята на 60 градуса. И стигаме до третата причина. Леглото на Platex е истински стил на мебел, която ще внесе допълнителна елегантност във всяка спалня. Това се дължи на факта, че всички елементи на леглото са изцяло тапицирани. Като се започне от рамката на леглото, която между другото е направена изцяло от масивно дърво. Матрака, топ матрака, таблата и дори тези ограничители. Или пък джоб органайзера. Невъзможно е да не успеете да изберете тапицерия по ваш вкус, защото от Platex предлагат общо 10 цвята, разпределени в 2 колекции. Една от такан текстил и една от велур. А черешката на тортата във визията на леглото е тази тапицирана табла. Имате възможност да избирате между 4 много стилни варианта, освен ако не решите да не поръчвате табла, но мен ако питате, без нея изглежда някак недовършено. И четвъртата причина да изберете леглата на Platex, това са малките детайли, които може и да са малки, но допълват общата картина на прекрасните впечатления до съвършенство. Леглото е достатъчно здраво, за да бъде поставено директно на земята, но ако искате да го повдигнете, можете да му сложите крачета. Те са изцяло метални и се предлагат на височина от 5, 10, 13, 19 или 23 см. Друг детайл, който няма как да не ви направи впечатление, са тези джоб органайзери. Ако леглото ви е двойно, ще има по един такъв органайзер от всяка страна. В тях може да прибирате онези вещи, които искате да са на една ръка разстояние от вас, докато си почивате. Като книга, телефон, дистанционни, крем за ръце, балсам за устни. Органайзерът е подвижен и има самозалепваща се лента, което ви позволява да го сложите там, където ще ви бъде най-удобно. Между матрака и топ матрака, рамката или дори на таблата на леглото. И да не забравя да ви кажа, че цялостното изпълнение на леглото е съвършено. Няма стърчащи конци или криви шевове, всичко е перфектно изпипано. Петата и най-важна причина да изберете леглата на Platex е фактът, че те значително ще подобрят качеството ви на живот. Защото какво, ако не добрият сън ни прави здрави, енергични, красиви и дори по-млади? Освен това, колко легла могат да са и перфектното място за почивка, гледане на филм или четене на книга? Не се сещам за други, освен за Platex.